Спокойствието на природата и енергията на града се срещат в Сеир Конаклара, разположен на брега на Дарданелите, където Егейско и Мраморно море се свързват. Чанаккале е уникална дестинация, която очаква да бъде открита със своето богато историческо наследство, природни красоти и кристално чисти плажове. Сеир Конаклара, разположен в квартал Езине на Чанаккале, предлага просторни и комфортни жилищни площи с 132 апартамента, вдъхновени от красотата на природата, 6000 квадратни зелени площи, полуолимпийски басейн, паркове, тераси и градини. Със своята здрава конструкция и луксозни жилища, устойчиви на земетресения, както и хоризонталната си архитектура, хармонично съчетаваща се с природата, проектът обединява естествените и исторически богатства на региона. Лесен достъп до най-красивите кътчета на региона. Полуостров Галиболи – 60 минути, Дарданелите – 20 минути, историческата атмосфера на древните градове Асос и Троя – 30 минути, неповторимата гледка към планината Каз Даглари, спокойната атмосфера на остров Бозджаада – 5 минути. Най-красивите заливи в Егейския регион са на една ръка разстояние. Парковете и народните градини, разположени точно до комплекса, разкриват хиляди нюанси на зеленото, докато панорамната тераса предлага впечатляваща гледка към върховете на планината Каз Даглари. Сеир Конаклара е перфектното място, където модерният живот среща естествената красота. Атрактивна инвестиционна възможност ви очаква в бързо развиващия се район на Чанаккале.